И здравейте хора, аз съм Николай Манев. В днешното видео ще играем на втора част на оцеляване в океан. Оцеляване на океан. Така че нека да започваме. Това тук зареди. Топличко е тук. Хора, стана вече една минута, докато това зареди. Мина една минута. Ще си го чакам. Най-сетне е заредил. Най-сетне зареди, хора. Втора част снимаме. Буквално аз преди малко се събудих. Знаете ли що? Снимах супер много пъти. Видеото ми спираше и умира плюс това. Много ли ги разбира? Да, но не мога да се отворят, окей. Малко дърво да взема. Ми потрябва за нещо. Ми кокос. Ето. Но трябва да си взема и пушка. 50, 20, 8 такова. Окей, мога да ги намеря. Но това, за какво беше това? Добре. Аз ще събера това за 50 дървета, окей. Значи още 30 дървета ми трябват. Идвам да се чу. С копичката, хора. Ето. 20 кокос. Вземаме кокосите. Трябва ми още 10. Решил още са 20 да си имам за мен. Тук може да стане 11, окей. 50. Вече го имаме това. Или пък го нямаме. Трябва $10. 10 цента ние нямаме. Имаме само 3 цента, хора.
ето кокос. Давай го. Имаме го. Хора, имаме го. Май не може да се използва. Трябва да пина малко птичка. Рачет. Идвай тук. Не. Ми трябва да го. То ще ме вкара в групата. Групата си опозна. Вода. Първото ми такова кораб. Хора, първото ми такова кораб е готово. И хора, това беше всичко от мен. Чао, надявам се да ви е харесало, абонирайте се и лайкнете видеото. Чао!